Здравейте на всички кардинални знаци. Кардиналните знаци това са Овен, Рак, Везни и Козирог. Това е вашата седмична прогноза и с помощта на картите ще разгледаме какво да очаквате в периода от 6 до 12 юли. Този път реших да разделя знаците по кардинални, подвижни и неподвижни знаци. Коя ще бъде основната тема, която ще вълнува овните през седмицата 6-12 юли? Седмицата след лунното затъмнение в Козирог. Картата на уравновесяването, на това кой какво е дал, картата на щедростта. И на това да дадеш по-равно в отношенията си с хората, това е картата между другото на везните, да уравновесиш, вижте, тук имаме пари, а тук имаме книги. Тоест, знанието и материалните облаги да бъдат наравно. И тук имаме две дечица, може би някои от овните или ще дадат... Ще върнат някакъв заем или пък ще проявят щедрост към социално слаби хора. Или пък ми се струва тук, че някои от овните се чудят къде да запишат децата си, в кое училище, в коя детска градина. Тук има премерване, претегляне в отношенията. Чудене, колебаене. Сега ще видим за какво става на въпрос. Защо се появява шестица пентакли? Тук излезе кралят на чашите, Бохемът. Вижте го с чаша вино, може би и бренди и с пура в ръка. Това е Бохем, широка душа. Воден човек. Да, тук определено акцента пада върху материалната част. Добре е да пестите, между другото. Може би някои от овните или много излизат и харчат пари за ресторанти, за ядене, за пиене, но трябва тук да пестите, да внасяте пари, да се възползвате от спестяванията си. И пажът на жезлите, което тук може би е буквално млад човек. Това ще ви вълнува. Някакъв млад човек, може би ваше дете, ученик, някой, който учи или пък някаква комуникация. Да видим с Уейт какво ще излезе тук за овните. В седмицата 6-12. Много бързи новини идват при вас през седмицата. Много бързо ще се движи тази седмица. Много, много новини, кратки пътувания. Ще ви се налага много бързо да взимате някакви решения. Нещо лети към вас. Ще се върнете назад в стари спомени или нещо просто ще напомни за себе си. Някакъв мил, скъп спомен от детството ви. Тук ще напомни за себе си. Има геосника, това е знанието, това е когато говориш за талантите си, за способността си, да покажеш на хората, че си способен. Това е човек, който владее много неща, той е с много спектърен човек, с много развити качества и хобита. Но това е и картата на Меркурий. И тройка пентакли. Успешни сделки, успешни договори. Може би някои от вас са на път да започнат нова работа или просто да направят успешни сделки. Добре. И да видим още малко за овните. Отново шестица чаши. Определено нещо от миналото ще напомни за себе си. Това е седмицата, в която ретроградния Меркурий в Рак, между другото, ще премине около, може би, 12 или 13 юли ще премине в права посока, но тук нещо ще се върне назад. Ще напомни за себе си. Нещо от детството. Или пък някой стар приятел ще ви се обади да излезете. Някакво, може би, тук среща, случайна среща с
стар приятел, който ви е бил много-много мил на сърце, а някои пък ще се занимават с кученцето си, с домашния любимец. Може би и това ще бъде като акцент тук. И четворка жезли. Ще празнувате нещо. Някой от вас така ви се пада да излезете навън, да се порадвате, да потанцувате. Някъде навън с приятели или с семейство. Ще празнувате. Душата ви ще иска да се радва. Ще искате да бъдете свободни. Силата, но трябва да проявите много голям кураж и сила. С много сила и мъдрост. Много мъдрост трябва да проявите тук през седмицата и да се мобилизирате. Така, и сега ангелското послание за вас какво ще бъде? Обърни внимание на знаците. Да, сигналите, които получаваш, са изпратени от небето. Ние поставяме пера, монети и други знаци на пътя ти, за да ти напомним, че си обичан, обичана и никога не си сам, сама. Това е вашето послание за седмицата 6-12 за овните. Така, продължаваме с раците. Продължаваме с раците, само да разпъркам картите. Какво да очакват раците? Коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през седмицата 6-12? Колелото на съдбата. Много съдбоносна седмица, седмица на промени при вас. Добре, ето така може би ще се задържи, да. Обаче не я виждате добре пък. Ето. Хайде, де. Много се хлъзгат тези карти. Задържа се. Колелото на съдбата е за вас като основна тема през седмицата, раци. Съдбоносен момент, съдбоносна седмица се очертава. Седмица на промените, седмица на завъртането на колелото. Ще имате подкрепа от съдбата или пък ще се отключи нещо в наталната ви карта. Погледнете, имаме 12-те знака. Все едно това е някаква натална карта с всичките елементи. Така че ще бъде много-много съдбоносна и важна седмица. И да видим защо се появи колелото тук за раците. Много от раците са преминали през много тежка криза, или здравословна, или в по някакъв начин сте били все едно на улицата, изоставени. Чувствали сте се в безизходица. Голяма криза сте преминали, раци. И в финансов план, може би някои от вас са останали без работа, други пък без семейство. Но всичко това ще се оправи. Звездата тук лекува. Лекува старите болки и старите травми. И ви дава нов шанс. Нов шанс, ново стабилно начало. Нова възможност, която определено ще каца един път при вас. И вижте, този пентакъл тук го има и в колелото на съдбата, така че тук определено много-много-много важна седмица за раците. Преминали сте през много тежък момент, но това си отива, най-накрая си отива, раци. Да видим и Уейд какво ще каже за вас. Ето го. Отново имаме ново начало, само че този път в комуникирането. Нови идеи, нов начин на мислене, нови прозрения, изясняване и лъсване на истина. Ще откриете някаква истина за вас, може би, в отношенията. Някъде, може би, е липсвала справедливостта. И някой, може би, е бил вкаран в някакъв любовен триъгълник и някой си е давал вниманието на повече от един човек, така че тук
Това е картата на щедростта, на благородството, на това да дадеш по-равно, да има справедливост в това решение. Може и някои от раците да проявят някаква щедрост или пък да обърнат внимание на повече от един човек, императрицата майката. Тук много важна роля ще изиграе или вашата майка, или вие сте на път да бъдете такива. Или просто вие сте си грижовни и ще се отдадете на това да се грижите и за околните. Но това е и съпругата в тарото. Обесеният. Били сте в застой. Много дълъг застой, или сте били просто в някакви в някакъв капан, били сте в ролята на жертва по някакъв начин. Ето, всичко е било като на сън. Отдали сте се на своите кошмари, отдали сте се на фантазии, на някакви илюзии, които са били просто в главата ви. Всичко е било на сън или много активно сте сънували. Ето, шестица чаши. Ще се върнете назад в спомените си. Може би или ще се върнете към ваш много скъп човек на сърцето ви, ваша баба, дядо или приятел от детството, който това тук е много силна карта, между другото, Раци, защото смятам, че някои от вас ще се върнат много назад в спомените си и ще откриете някаква важна истина за вас. Нещо ще се открие. Ще има откровение. Ще лъсне нещо от вашето минало, от вашето детство. Още там нещо се е мътило. И което ви е вкарало в тази криза. Чувствали сте се много самотни, много празни. Сякаш живеца във вас е бил взет. Все едно всяка врата е била затворена за вас. Чувствали сте се много самотни и изоставени. Някой ви е изоставил в детството. Аз смятам, че това е травма от отхвърляне, от изоставяне. Тук ми се струва, че е това лъсна. Това... Картите разкриват. Някой е имал травма от детството, от изоставяне. И тук майката се появи. Не знам, ще ми бъде интересно. Пишете ми, Раци, дали е това, дали имате травма от изоставяне. Петица чаш, вие захвърляте, вие през тази седмица ще пуснете всички илюзии, всички празни мечти, които просто отиват в нищото. Добре е да премахнете тези илюзии и да изоставите болката да си отиде от вас. Това е много закрилническа карта, картата на бащата, на съпругът, на човекът, който контролира нещата, който взема контрол и е защитник. Това е голям защитник императора, човек, който много си вярва. И имаме императорът, императрицата, майката и бащата в тарото. Това е много важно послание тук, важна седмица за раците. Или вашите родители играят изключително важна роля през тази седмица, или вие просто ще по някакъв начин, може би скоро ще бъдете, ще се съберете с човек, който много искате и ще станете едно семейство. Но ново начало идва при вас. Два пъти яса излиза, така че и сега ще видим ангелското напътствие. Какво ще бъде за раците? Даване и получаване, както при шестица пентакли. Цялата вселена функционира на цикли, подобни на вдишване и издишване. Ако само вдишваш, даваш или само издишваш, вземаш, излизаш от ритъма на вселената. За оптимално здраве, енергия и зареждане, балансирай вдишванията и издишванията в живота си. Това е посланието за вас, раци. Много важна седмица се очертава за вас. Продължаваме с везните. Везните.
Близниците, какво да очаквате? Коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през седмицата 6-12? Това е картата на умереността, на баланса, на това да се смириш пред обстоятелствата. Близни, трябва да се смирите през тази седмица, защото важна роля ще изиграе или вашия съпруг, или вашия баща, или човек, който има много-много силно влияние върху вас. Може би е от с много силен марсов характер, овенски характер. Жрицата, може да се допитате до човек, който се интересува, който може да така да гадае на карти. Нещо не ви е ясно и ще се допитате до такъв човек. Везни, има някаква тайна тук, която искате да бъде разкрита и ще работите върху някакви проекти или върху това да заздравите отношенията си с вашия съпруг или пък ваш баща, за всеки ще бъде различно, но тук ще работите здраво. И може би тук съвета е да се смирите пред обстоятелствата. Да видим за какво става на въпрос, Везни. Среща, споделяне, признаване на чувства или помиряване. Просто помиряване. Новини. Очаквайте новини по някакъв начин или от млад човек, или свързани с обучение, с преквалификация. Някакви... Или просто получаване на пратка също така. Хоп, още един паш. Това са млади хора тук. Привезните играят... Важна роля, може би, или вашите деца, ако имате две деца, момченце и момиченце, по някакъв начин ще ви зарадват, ако не, това е много силна комуникация. При трети пък ще покаже двама ухажори, които не са, нали, много зрели, но пък са интересни, силна комуникация. Тук много срещи, много нещо, ето отново имаме новини. Конникът, който все бърза, който е припрян, който се бури и е доста спрехъв и конфликтен рицар. Внимавайте да не влезете в конфронтации. И да видим. Обаче на вас много ви тежи през седмицата и ще решите... да се изнесете. Някои от везните ще решат да се изнесат от тази ситуация, да си тръгнат, защото повече не издържат. Това е прекалено натоварване тук. Има някакви пречки при вас, нещо, което ви спира да действате и ви е нужно да репланирате действията си, да премислите по нов начин да действате, защото има някакви пречки или пък има някаква умора всъщност в седмицата. И много балансиране. Много така... Има две неща. Тук през седмицата за везните две неща ще бъдат актуални. Или две оферти, или пък двама партньори или партньорки. Не знам, но трябва да балансирате и ще ви бъде много-много трудно. Това е източника на финанси, за всеки ще бъде различно, но едното ще натежи на другото. Но този вечен баланс е много труден за поддържане. Много труден. И сега ще ви изтегля ангелско напътствие за седмицата за везните. Лични връзки. Твоята изначална връзка е със самия теб и с Бог. После идват всички останали. За да привлечеш, заздравиш или балансираш една връзка, сгуши се в обятията на любящия Създател. Когато в душата си се почувстваш обичан, обичана и в безопасност, всички останали взаимоотношения ще се развиват и процъфтяват. Обърнете внимание на връзката си с себе си. И след това тръгнете да оправяте личните си отношения с околните. Това е посланието на картите за везните за седмицата 6-12 и завършваме с козирозите. Козирозите, коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува седмицата 6-12.
Картата на обидата, на разочарованието, тройка мечове. Но защо се появява? Тук някой ще таи злоба, ще иска да си отмъщава на някого. Но защо? Това тук е някаква новина, съобщение или просто дълго сте чакали някаква новина, нещо да се случи тук, развитие. И хоп, изведнъж идва асото, което разсича и което дава отговор как да излезете от този лабиринт и да имате нормални отношения с вашия партньор. Но много дълго нещо сте търпяли, много дълго нещо сте чакали тук. И идва в един момент разговор, сядане на масата и изясняване на отношенията. Някакви новини или среща идва към вас през седмицата. Свързана е с това да търсите нови хоризонти. Това е вяра в бъдещето, че нещо хубаво предстои. Но все още трябва да почакате. Това е картата, която много бавно се случва. Това е да се хармонизираш със самия себе си и след това да тръгнеш да се хармонизираш с околните. Но това тук като цяло една много бавна, много тегава седмица, може би ще я почувствате. Но тук се появи един воден мъж. Може би е от зодия Риби. Човек, който е доста чувствителен. Излезе тук. Явно ще бъде доста актуален през седмицата. За вас, козероги. Някои от вас може да отидат някъде на пътешествие или просто да отидат сред природата, да се насладят на красотите. Други пък ще отидат просто край една рекичка с хубава полянка и ще гледат, ще наблюдават. И се появи половинката на кралят на чашите, кралица на чашите. Водна жена с много силна енергия и с афинитет към... Тя е много чувствена. Слуша интуицията и емоциите си. И отново пажат на жезлите. Това е да развиеш талантите си, да се отпуснеш, да се наслаждаваш на живота, да се радваш, да си ентусиазиран. Това е млад човек, младо момиче. И пажат на чашите. Отново млад човек, това може да е вашето дете, което може би в момента изживява някакви хубави, радостни неща. И му се случват някакви любовни трепети. Това е картата на творчеството, на това, когато се филмираш. Но имаме два пажа, така че или за някой ще бъде много силна седмица, свързана с срещи, комуникиране, или пък това са вашите деца по някакъв начин. Видим. Но и конфликт, изясняване. Някакъв конфликт се задава тук за козирозите и императрицата. Това е властна жена. Тук особено в това таро ми се струва доста властна и манипулативна жена, която е много, между другото, мързелива и е седнала удобно на креслото, легнала на креслото и оттам манипулира. Жена-манипулатор излезе тук. И нещо като сбъдване на желание, някаква радост на вест, може би, или пък имате много предложения пред вас, или пък някои от козирозите ще отидат и ще се почерпят в бар. Има излизане тук. И сега ще изтегля ангелското послание за козирозите. Дъжд от изобилие. За да увеличиш финансите си, първо прехвърли на нас всичките си парични проблеми. Ние ще те напътстваме и ще ти покажем как да създаваш и приемаш изобилието. Докато работим заедно, финансовото ти състояние ще се подобри толкова бързо, колкото му позволиш. Това е посланието за козирозите. С вас приключвам клипа, свързан с... кардиналните знаци. Продължавам със следващите и ви пожелавам прекрасна седмица.